20 години Пловдив стана нашия дом. Хареса ни заради талантливите хора, необятния потенциал за развитие и защото е зелен. А ние просто обожаваме зеленото. Започнахме с малко производствено хале и 150 силно мотивирани служители. Днес нашето семейство е 10 пъти по-голямо. Заедно създаваме над 40 милиона продукта годишно, а халето заменихме с голям, високотехнологичен завод. Ежедневно защитаваме хората в 90 страни по целия свят, защото нашите продукти са там, в домовете им. В Schneider Electric не спираме да инвестираме в технология и автоматизация. Над 65% от процесите ни са изцяло автоматизирани и целим да повишаваме този процент. Но докато се усъвършенстваме технологично, никога не забравяме кое е най-важното – нашите хора. Всъщност, всички хора. В Schneider сме енергийни оптимисти и вярваме, че достъпът до енергия е изначално право на всеки човек, защото енергията е живот. А Schneider съществува, за да гарантира, че животът никога не спира.